Днес България отбелязва Деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Как обаче най-често пишат врачани на кирилица или латиница в социалните мрежи и какво е мнението им за думите чуждици, които все повече се употребяват в ежедневието ни? На кирилица. На кирилица пиша само. На кирилица, разбира се. И на двата езика. Е, на кирилица, още от много време. А правите ли забележка на хората, които пишат на латиница? Не, добре. По-скоро правя забележка на хората, които пишат неграмотно. Макар и рядко. Понякога правя, обаче няма файда. Ами аз не съм много активна в социалните мрежи, тъй че не им правя забележка, но ми прави впечатление, да, че не пишат на кирилица. Разбира се, че да. Е, права, ама сега, освен ако хората не са си взели компютъра настроен на кирилица, не е много интуитивно, нали, да се настроя език. Не, не им права, всеки да избира. Но е правилно да се пише на кирилица, защото все пак сме българи. Какво мислите за чуждиците, които навлизат все по-често в нашия език, особено покрай пандемията, думи като локдаун, например? Ами аз също ги използвам и според мен е неизбежно да се случи това с навлизането на чуждици. Всъщност български език според мен има доста чужди думи, които ние използваме, но използваме толкова отдавна, че не ги приемаме като чуждици вече. Не, не ги одобрявам. Ами не ги харесвам. Определено не е редно да се използват. Те са много думи, дето имат заместител, обаче хората някак си ги мързи, нали, да мислят, да се замислят коя е българската дума. И примерно един път един приятел дойде нещо и вика, аз тук е нещо за имиджа. И баба ми, нали, викаше, какво това е имидж? А то става въпрос, нали, за... То пак е реноме, нали, пак е чужда дума, обаче все пак, нали, има някои думи, които със сигурност имат заместител. И примерно хепани. Абе, кажи събития, примерно. Какво е хепанинг, нали? Ми, просто са неизбежни. Употребяват са некои дори, които не им знаем. Просто знаем, че са зададено нещо. Еми, по принцип, как да ви кажа? Одобрявате ли ги? Не, не, по принцип не. Както всичко се променя, така се променят и езика, и както не само в нашия, и в другите езици навлиза чужди думи. Няма как да избягаме от тях. Въпросът е да не забравяме историята си.